Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. Днес ще потърсим отговор на въпроса дали докато се възстановяваме от кризата, ще получим прозрение за бъдещето. Дали ще успеем да погледнем достатъчно напред във времето, за да разберем, че ако спешно не направим нещо, замърсяването, главоломната сеч, изчезването на застрашените видове и свръхпроизводството ще доведат планетата Земя до нейния логичен край. Днес в Малки истории имаме ли дълг към планетата Земя? Какво зависи от нас? Забелязваме, че все повече млади и не само млади хора се интересуват от това какво оставят след себе си и наистина държат да не замърсяват околната среда. Нямаме сектантски нагласи, трябва да взимаме средния път, най-доброто от двата свята, технологичното и природното. Една сутрин, като тичах там покрай Златни пясъци, в гората видях сметището, което се е образувало. И просто реших да хвана отбора и да им кажа хората, дайте да изчистим. Какъв отговор да очакваме от планетата за нашата безпощадност? Останете с нас. Наш коментатор днес ще е Люба Батенбергска, политолог, ангажирана с опазване на Карадере и незастроените места по Черноморието. Работи в сферата на гражданското образование и участието на децата в оформяне на средата около тях. Добре дошли! Здравейте! Ясно е, че хората, повечето хора, няма да оставим комфорта на цивилизацията, няма да отидем да перем на реката с биосапуни и да заживеем на свещи. Кое е онова, което всеки от нас би могъл да направи, за да сме в полза на природата? Ползата, опазването на природата е едно от заниманията или едно от малките неща, които можем да направим. Така че аз бих казала, за да си доставим малко повече удоволствие. Освен заради ползата, която има за хората, които остават за нас и за света след нас, това е свързано с много малки неща. Например, аз мисля, че ние ще видим днес такива истории, като да кажем почистването на един плаж или на една местност. Например, обикновено в такъв случай ти отиваш на красиво място, сред красива природа, често в компанията на приятни хора и на практика правиш нещо, в резултат от което ти самия се чувстваш добре. А може би преди почистването е нехвърлянето, т.е. незамърсяването. Не е ли по-просто да не замърсяваме, вместо някой да трябва да почисти? Това е най-перфектният вариант и всъщност колкото повече едно място се опазва, толкова по-малко то се замърсява. Това ли всъщност е златното изречение? Да не замърсяваме природата и околната среда във всякакво отношение, не само хвърляйки боклуци? За мен главното е да може да има баланс между това да използваме ресурсите на природата и същевременно да я запазваме. Така че да има комфорт и за двете страни. И за хората, и за света около нас. А вярва ли българина, че по отношение на природата самия той би могъл да направи нещо? Или мнозинството е убедено, че всичко се ръководи някъде там отгоре и че каквото и да правим, няма смисъл? Ние за много неща мислим, че всичко се ръководи отгоре, че не зависи от нас, че няма смисъл да направим нещо. Ако се опитаме, няма да успеем. И това обобщено, генерализиращо мислене, мисля, че според мен е част от проблема. И точно около опазването на природата има изключително много примери, които показват как когато група хора са активни, те могат сами да направят промяна. Или могат, да кажем, да притиснат, да предложат на институциите да стане промяна и тя да се случи. Примерите за това са изключително много. Ако погледнете, например, опазването на Пирин, където щяха да се правят нови ски писти. И това е процес, който към момента е стопиран. Или да кажем Алепо, този строеж, който за момента също е спрян. Така че от една страна е важно участието на хората и това е поемането на отговорност от нас самите, но от друга страна е много важна и отговорността на институциите. Защото ако говорим за опазването, например, на незастроените плажове или на някакви места, които са замърсени, е важно там да има условия. Например, най-елементарните условия, които са кошче за буклук.
Добре, днес ще започнем с историята на Огнян, който е изоставил суматохата на големия град и е избрал да живее със семейството си в Мезек. Започнал е да строи в двора на дедите си екологичен дом, за да могат децата му да израснат близо до природата. Когато ми е гадно нещо от ежедневието, когато съм зациклил в мислите си, отивам нагоре в планината и бягам. То това беше една от причините да изберем тук. Близостта до планината ти дава и спокойствието. Самата планината издига някакси. Бяхме в Пловдив с жена ми. Усещахме как големия град някакси ни задушава и самата инерция на града ти създава условия, в които ти спираш да твориш. Започваш да изпълняваш, как да кажа, чужда програма. Инерцията не ти позволява да имаш връзка с природата, нямаш това време. Нашия син момчил се роди 2017 и 2019 се появи и Ая, прекрасната принцеса на мама и тати. И затова решихме да дойдем на село, където наистина могат пълноценно да се отглеждат деца. Нямаме сектантски нагласи, трябва да взимаме средния път. Най-доброто от двата свята, технологичното и природното. Тази постройка беше стара с друг покрив. Аз се затворих, направих си нов покрив, 8 см тръстика съм положил. Заимствам от английски, от холандски къщи. Природата дава много. Просто трябва да се научи човек да я слуша. Гледаме природосъобразно и да живеем. Имаме доста проекти, започнали сме много неща. И не ми остава време. Две ръце имам все още. Не съм измислил как да почна с краката да работя. Тази печка си измайсторих. Казва се ракетна. Аз съм е правил от рециклирани материали. Това е стар бойлер. Вътре има компресор от тир. Когато запази температура, при първичното горене се извършва вторично горене. Обикновените печки димят. Тази не дими. За 100 лева мога да си направи човек една такава печка. Тази, понеже имах бойлер, имах компресор, имах тръби, 50 лева ми струваше. Но не това е най-важно, не е цената. Това, че 3-4 пъти по-малко дървета използва, това, че няма вредни емисии във въздуха. Доста проекти имам. Като си близко до природата, излизат на преден план. Всички сме творци, просто трябва да пуснем тази съзидателност. Чрез нещата, които правя, искам хората да видят, че може малко да се върнем назад към природата и в същото време да живеем в 21 век. Това е едно складче, направих го миналата година. Няма и капка бетон. Основно се държи на 6 камъка. А самите стени са напълнени с така наречената плетарка. Клони се сплитат. След това с глина и слама се умешва с прайси разтвор. И започва да се маже. И се получава тази стена, която е доста здрава. Тоя цокъл, това са към 2000 бутилки от минерална вода. И пази от водата. Хем да рециклираме, да покажем, че един привидно отпадък може да върши перфектна работа. Като ни остане време, намерил съм находище на зелена, на червена глина. И тук ще направим нещо като шевици. Това е идеята на склада. Като народни шевици, просто трябва да топли сърцето. Когато всичко ни е сиво около нас, вътре и в душите ни става сиво. Така че трябва да се стремим това, което правим, да е красиво. Трябваше доста отдавна да се принесем, но не работя само по къщата. Но се надявам вече тази година да успеем. Имам една стая готова, банята е готова, остава хола да направя. Стара къща се прави много трудно, но не съжалявам, понеже това е енергията на предците ми. Къщата е част от наследството на рода. Това е детската стая. За маската е 4 слоя глина. Поддържа влагата в стаята 50%. Това ми е паркета. Правил съм го в работилничката. Вечерно време свети. Понеже е детска и трябва на децата винаги да има магично. Ето тук има една фуга с луминофорен прах. Вечерно време свети, много е приятно. А пък от изрезките, от аглите на хексагонните парчета съм направил тази лежанка. Това е нещо като консерва за енергия.
Това е банята, цялата делак, една древна мароканска мазилка. Малко ще я позачиста да видите бляска, че тук от прахоляка се... Това в основата си е вар. Четири слоя. Предимството е, че диша, никога не може да развие гъбички. Да, аз много не харесвам ръбове, особено при екостроителството. Нали, това пак се води еко. Тук цялата... Аз съм се извадил с ръце от глина. Стените също са от аделакт. Просто почките не ми допадат. Доста играчка беше, но заслужаваше. Настилката мислим да е свободно хванати камъни. Всъщност те не се хващат. Просто се нареждат. Хем сутрин ти правят масаж. Хем ти е приятно да стъпаш върху камъни. Пътя е най-важен в този свят. Не целта, а пътя. Докато пътувам заедно с къщата към нейното усъвършенстване, аз също се обогатих много. Този контейнер мисля да го слагам под лука, да събирам пролетната вода. Миналото лято 3 месеца нямаше вода. И е хубаво това, което ни пусне дядо Боже, да го събираме. Години наред се опитвам да следвам един принцип. Смирението трябва да е обратно пропорционално на примирението. Никога не трябва да сме примирени. Трябва да винаги да имаме едно малко огънче в нас. Да сме смирени, да, но не и примирени. Двете неща са като гъби двойници. Лесно се бъркат. Единствено със сърцето може да разберем. Когато приемем нещата за даденост и се борим за да ги усъвършенстваме и да допринесем за нас и за другите около нас, Твореца ни е дал безкрайни възможности и можем само ползи да извлечем. Но когато се примирим, тогава започваме да живеем програмата на друг. Колко хубаво! Люба, какво ще кажете? Хареса ли ви тази къща? Абсолютно. Аз се сетих за стария глагол български градя, който всъщност се използва не само за създаването на къщи, на мостове, на нещо, което остава след това. И обикновено в него има, знаете, в много предания има вложена магия. Точно както малките фуги, които правят в детската стая, които светят. И всъщност се замислих, че ние в момента много рядко правиме неща, в които лично участваме, защото получаваме пакетирана храна, жилище с акт 16, което само довършваме. А в случаите, когато имаме подобни екокъщи, много често самите хора, собственици, участват в градежа, те градят собствения си дом. Направо е вложил душата си, е вградил вътре точно дома. Така, да. Всяка идея, всичко е премислено. И действително му се получава много интересно. Да. Сега бих искала да ви представя Балин Балинов, координатор на кампания Енергийни решения в Greenpeace България. Добре дошли. Здравейте. Допадна ви къщата, усетих, докато гледахте видеото. Много ми допадна. Радвам се, че в България има хора, които пазят традициите и биха искали да ги предадат напред и в ръцете на своите деца, на своите внуци. Това е изключително добър пример за човек, който има отношение към не просто към дома като къща, а като дом, който носи уют и където цялото семейство се събира и се чувства добре. Има истории за разказване. За съжаление, по една или друга причина, не всички можем да последваме примера му. Но от всички нас зависи да бъдат решени екологичните проблеми. Кои са най-неотложните? Кои са онези, с които трябва да се заемем веднага сега в тази секунда? За мен един от големите проблеми или по-скоро предизвикателства е хората отново да се почувстват част от природата. Защото много често в разговорите, дори и във въпросите, хората са от едната страна на въпроса, а природата е от другата страна. Как може природата и хората или хората да не пречат на природата или как можем да сме в синхрон с природата? Всъщност ние сме едно. И част по-скоро трябва да си го припомним, да вършим тези неща и да преживяваме, т.е. да живеем живота си по този начин, че да се чувстваме всеки ден свързани с природата. Дали когато реално сме навън някъде на открито, дали когато се грижим за нея по един или друг начин, дали когато се опитваме да я пренесем в домовете си, защото много хора и все повече хора ще живеят в градовете, но има много начини природата да бъде около нас и да не се дистанцираме от нея. Тогава и отношението ни към нея ще бъде
съвсем различно. Ако влезем в конкретика, ето, например, аз съм сигурна, че сега част от нашите зрители ще се подразнят от това, че ще кажа, че е редно да се намали консумацията на месо. И говорим за хората, които всеки ден, на всяко хранене ядат месо, защото такива хора има. Защо, обяснете ни накратко, защо е добре да намалим като цяло консумацията на месо? С какво ще помогнем на природата? Много е интересно, че статистиката тук се намества. Не мога да ви кажа точни проценти, но може много лесно да се провери. При всички положения много голям процент от обработваемата земя се ползва, за да бъдат изхранвани животни. Тоест, растения, които не се използват обаче за хранене на хората, а те преминават преработка. Много голяма част от тях се пулверизират с най-различни препарати, често вредни. И след това се използват за храна на животни, които след това влизат в една много жестока индустрия, защото индустриалното производство на месо е нещо, което малко телевизии биха си позволили да покажат в ефир как изглежда, но платформите за видеосподеляне съдържат такива клипове и много хора са променили отношението си, дори само като видят един такъв документален филм или клип заснет от човек отвътре, от страна на работещите в тази, примерно, ферма. Това наистина е разтърсващо. Включително има статистика за психическото здраве на хората, които работят в такива ферми. Много от тях имат разстройства психически и трудно се справят с това, което им се случва, им се налага да преживяват всеки ден. Тази жестокост, в която са вплетени, просто за да изкарват прехраната си. Друго нещо, много любимо наше, пътуването с самолет. Трябва ли да намалим пътуванията с самолет, ако искаме да помогнем на планетата? Това се видя и в началото на пандемията през пролетта миналата година, как рязкото намаляване на въздушния транспорт и въобще на транспорт, всякакви видове транспорт, защото хората почти по цял свят си останаха по домовете, се отрази на количеството въглеродни емисии в атмосферата. Там е работата обаче, че те с натрупване. Тоест, ако сме имали няколко месеца, в които не е имало такова сериозно количество въглеродни емисии, ние си носим отпреди, а след това когато тръгнем да догонваме миналото, за което много скърбим, тези емисии отново ще скочат. Така че нямаме много рязка промяна в процента въглеродни емисии в атмосферата. И да, може много да се направи в тази посока. Една от добрите краткосрочни мерки е полетите на кратки разстояния да бъдат преустановени и да бъдат заменени с друг тип транспорт. Това е и политика на Европейския съюз. Все повече железопътни превози, включително такива, които свързват отделни държави. И ако в България не сме много щастливи от скоростта на държавните железници, то знаете в много други държави, да, хората ги предпочитат. Всъщност усещането, че си в самолет, докато си в влак. Добре, да спрем горенето на въглища. Това илюзия ли е? Как ще спрем горенето на въглища? Много лесно. Ясно е, че имаме нужда от енергия, с която зареждаме ежедневието си, всичко около нас. Всеки един прожектор в това студио, камерите, всичко работи, телефоните ни, всичко работи с енергия. Много е важно по какъв начин я произвеждаме. Много държави, отново тук ще включа Европейския съюз като обединение за пример, обявиха крайна дата за използване на въглищата в техния енергиен микс, точно защото при горенето на въглищата се отделя изключително голямо количество въглероден диоксид, а знаем, той води до климатични промени. Много каквито резки, наблюдаваме, разбира се. Непрекъснато и все по-често, да. Необходимо е да заменим производството на енергия от въглища и всякакви други изкопаеми горива с енергия от възобновяеми. Но това зависи ли от хората? Или това зависи от някакви висши решения? Не, зависи от хората и все повече хора се чувстват свързани с тази система и предпочитат да бъдат активна част в нея. Докато в България има определени проблеми, включително и административни пречки и спънки хората да станат част от енергийната система, то имаме много примери, включително от съседни държави. Една Гърция, която е образец за включването на гражданите в енергийната система. Това означава всеки един, който разполага с покрив, да може да го соларизира и да ползва енергията, която сам произвежда. Да може да сложи колектори за топла вода, която се използва, знаете, широко във всяко едно домакинство. И отделно, също така, местните власти, общинските сгради също да бъдат соларизирани. Енергията да се ползва там, но също да бъде препращана по виртуален път, по мрежата до енергийно бедни домакинства. Тоест, с възобновяема енергия могат да се решат много проблеми.
И това вече се случва, за съжаление, недостатъчно бързо. Могат да се решат много проблеми, да. Казахте. Ще включи ли в нашия разговор отново. Но дали сме достатъчно изплашени? Кога ще се стреснем, за да се заемем с това да решим тези проблеми, за които току-що Балин говори? И хората имат различно мнение. Обаче има наистина съвсем конкретни примери, които всеки може да направи. И вие ги казахте в хода на разговора. Ето, например, ако трябва да отидем от България до Румъния, няма нужда да пътуваме с самолет от София до Букурещ, което отнема 1 час на летището, още 1 час съответно на другото летище. Добре, но кога ще се стреснем? Кога ще си дадем сметка, че нещата изтичат между пръстите? Отдавна трябваше да го направим и колкото повече неща правим във всеки един момент и най-вече колкото повече промяна в политиките има. Защото ако всеки от нас може да направи индивидуални усилия, но, например, за енергийните политики наистина има нужда от намеса на държавата. За опазването на незастроените места има нужда от намеса на държавата. На практика това е паралелен процес, която и част, негова част да хванем, има нужда от лична активност и от намеса на държавата. Но явно държавата има нужда от активност от страна на гражданите. Точно, иначе нещата да се биха се случили също. Много по-бавно. Да. Има нещо много интересно. Зелено възстановяване. Предизвикателство, което направихте. Разкажете ни, какво представлява то? То беше насочено към хората. Да, то е насочено към хората и беше реакция от кризата, която настъпи с коронавируса. И нашето желание и като организация, и въобще като общество, като население по тази земя, да излезем от тази криза, като решим и други видове проблеми. Тоест да използваме тази възможност, да не се вглеждаме и да не се поставяме в ролята на жертви, а напротив, да влезем в ролята на изобретатели и на хора, които променят своя свят към по-добро, с бързи темпове и с средства, за които знаете, че се говори непрекъснато в общественото пространство, милиони, милиарди, които ще потъкат. Беше ли успешно това предизвикателство? Беше много успешно. Аз много се радвам и много благодаря на всички, които се свързаха с нас, изпратиха своите предложения. И в началото на декември направихме едно онлайн събитие, на което представихме най-добрите от тях. Разкажете ни, например, за идеята на най-младата участничка, Ясемин, 15 годишна. Какво предложи тя? Ясемин е от Кърджали, тя още е в училище ни предложи нещо, което всъщност можем да свържем и с историята от преди малко за къщата, която човек сам си построява. Тя може да бъде надградена с зелен покрив, което би било чудесно. Но според Ясемин това е решение и за градските пространства. Всъщност всички знаят, че в градовете обикновено през лятото е по-топло, защото се формират заради материалите, с които са построени градовете, заради пътищата. Такива топлинни острови, където температурата е по-висока, отколкото примерно няколко километра извън града. С тези зелени покриви, които могат да се сложат на всяка една сграда, така температурата може да се регулира, с няколко градуса по-ниска да бъде. По този начин може да се влияе и на биоразнообразието. Аз съм виждал примери на птици, които се появяват ненадейно в градовете, насекоми и пчели. Знаете колко важно е да имаме пчели около себе. Има и други много интересни идеи. Създаване на опаковки от коприва, зелена класна стая, дъждовни градини и биотресавища, които да служат като буфер при наводнения в градовете. И ще спомена още нещо много интересно. Пътека, която създава енергия. Тоест, докато хората се движат, всъщност те генерират енергия. Звучи като нещо от бъдещето. Да, всъщност е от настоящето и благодаря на Денис от Шумен. Това пък е негова идея. Той също е ученик. Той е разработ вече е на втора фаза, доколкото знам, и иска да разработва този проект, като на представянето през декември говореше като човек, който иска да разпространи идеята си по цял свят. Иска тя да стигне до максимално много хора. Идеята е, че можем да превърнем това не е нещо изненадващо, всеки, който е наясно с физиката, да превърнем кинетичната енергия в електрическа, т.е. когато ходим, тази енергия може да бъде примерно използвана след това за осветителна. Да се чуди човек, защо до сега не сме го направили. Много ви благодаря за това, което ни разказахте. Надявам се, че тези идеи ще бъдат реализирани, а не само хрумнати. След кратко прекъсване продължаваме с историята на Пламен. Следва една история за танца и изострените сетива, за поредната екоакция и неравната борба с боклука. Пламен е хип-хоп танцор, основател на младежката група Connection Crew. Инициатор е на ежемесечни почиствания на природен парк Златни пясъци от незаконни сметища.
Занимавам се с танци от почти 10 години вече и много съпътстващи са неща покрай танците, които изискват неща, които ги няма, аз обичам да си ги създавам. И така с течение на времето придобихме една, как да се изразя, нужда да даваме от себе си за обществото, защото осъзнавам, че всеки един човек трябва да допренесе с нещо, за да може да се почувства значим и да може накрая да се обърне и каже, че е дал нещо от себе си за тая общност, държава, град, природа, всичко, което е около нас. Аз често спортувам. Една сутрин, като тичах там покрай Златни пясъци, и в гората видях сметището, което се е образувало случайно или не. И просто изключително се подразних. То беше точно към края на първия, така наречен, локдаун. И просто реших да хвана отбора и да им кажа, хора, дайте да изчистим, защото ако ние не го изчистим, то ще е по-зле. Няма кой да го изчисти. И се хванахме и го изчистихме това място, защото то буквално имаше даже хора, които докато чистим, спираха си колите, обаче видяха, че чистим и не посмяха да си хвърлят боклуците. Но видяха, че бяха приготвили турбички. И така оттам започна цялото нещо, идеята започна всяка седмица да го правим това нещо до края на годината, защото смятаме, че първо е наш дълг да се погрижим за околната среда, в която живеем, защото като малка общност, група хора, които работим заедно в танцовата среда и нещата, които искаме да развием, да допринесем с нещо различно за околната ни среда и, да, и най-вече да дадем примера за това, че хората трябва сами да погледнат да си изчистят градинката преди да почнат да обвиняват, че някой не е свършил тяхната работа. Аз е там долу шляда, че има гледам една гума, искам да я прибера. Ако видя дадено място, че е много мръсно, ми направи впечатление, просто казвам, това е място, което ще изчистим и отиваме го чистим. Съответно, ако някой мой приятел или познат или наш последовател има някакво място, което е видял, че е мръсно иска и смята, че е добре да се изчисти, пише ни, отиваме, организираме се и си го изчистваме, защото то просто трябва да, като видиш колко много пластмаса има, аз лично ми се обръща вътре всичко, като го взе това. И по този начин ги избираме. Като видим някакво място, което много така осезаемо има нужда от почистване и ми направи впечатление, го чистим така. Отидахме да снимаме клип, танцов клип, пак на Златни пясъци има една гледка, една вишка имаше там преди. То страшна работа там, където огнището върху огнището натрупани, ама такива кенчета от най-различни енергийни напитки, бири, нейлони. И ние преди да почнем да снимаме, един час чистихме, за да може да подготвим място, за да бъде окей за танцуване и за снимане. Препочитам сами да се организираме, сами да зависим от себе си, къде, кога и как да чистим, а не някой да ми казва или пък да имаме някакъв слоган, който да е обвързан с дадена организация. Не, по-скоро искаме да го правим първо за себе си, за това, че то като изчистиш, после се чувстваш много по-добре. Така че просто за нас е важен този пример, за да може във всяко едно направление от нашия живот да има такъв добър пример. Да спрем да пресичаме на червено, децата да виждат това, да спрем да си хвърлим буха, където ни падне. Не можеш да живееш в гората, казано да ти е на 300 метра, и ти, защото те мръзва, ти ще 300 метра до казана, да предпочиташ 100 метра да хвърляш в поляната и ти не да го зариваш и после трябва някой след тебе да ходи да копае.
виждам вече доста хора, които го правят. Нали, било то са последвали нашия пример или пък просто така сме се случили, че сме се цели по един същ момент и си пишем някакви неща съобщения. Даже имаше една жена, предложена да изработва дървени табелки, които да пишат тук беше почистено от тези си кой, моля пазите чисто и да ги слагаме на някое дърво, след като почистим. Има хора, които вече доста така се разширява този кръг от хора, които го правят, което е супер. Нали, в крайна сметка не е идеята всички да се включат към мен или към някоя друга организация, ами по-скоро във всеки един град да има по 10 такива групи, които чистят определени места, ефектът ще бъде много по-голям, отколкото да изчистим България за един ден. Нали, тази прословута акция, която не е никак лоша, но то няма как за един ден да изчистиш 364 дни, които са цапали. Пламен каза колко добре се чувстват след всяко почистване. Тук обаче нещо не ми се връзва. Защо? Ако хората се чувстват толкова добре след почистване и съответно би трябвало да се чувстват толкова зле след изхвърляне, повече хора изхвърлят боклуци, отколкото почистват боклуци. Ами, ако сте забелязали, България е в една от страните, които имат много нисък рейтинг на щастието. Ние сме на 97-о място. И според мен някакси не умеем много да се караме сами, да се чувстваме щастливи или да се чувстваме добре, т.е. да правим малки неща, които ни радват. Мене много ме впечатли тяхната мотивация. От една страна да направят нещо значимо, а да направят нещо за средата около тях. От друга страна, както и вие казахте, те се чувстват добре след това. И ако видим хубавото и ако видим ползата в многото начини, по които ние можем да опазваме средата, да правим нещо за местата около нас, тогава мисля, че феновете на така нареченото опазване на околната среда ще бъдат много повече. Освен да се надяваме, че повече хора ще се заразят с този пример. Да. Сега бих искала да ви запозная с новия ни гост в студиото, Данита Заричинова от Екологично сдружение за земята, които вече 22 години почистват планините от боклуци. Тя е един от създателите на Младежки клуб по туризъм и прекарва всеки свободен момент сред природата. Добре дошли! Здравейте! Ние гражданите си мислим, че там горе в планината всичко е екологично чисто, екологично замърсяване няма. И може би било така, ако ние граждани да не се качват нагоре в планината. Да, така е. Намирали сме отпадъци, какви ли не отпадъци, на най-високите места в планините, където почистваме националните ни паркове. Фрапиращо е наистина, че човек ще се качи и ще си изхвърли там боклука. Включително има, разбира се, и хора, които живеят там, които стопанисват хижи, които също изхвърлят отпадъците си около хижите. За щастие все по-малко. Хижарите се оплакват главно от една страна от замърсяването на планината с боклуци, от друга страна от това, че туристите замърсяват водата, избирайки много неподходящи места, за да извършат своите интимни нужди. И след това тази вода реално минава през тръбопровода на хижите, което не е толкова весело. Определено това е проблем и няма, според мен, никакво образование по тази тема и никаква информация за хората, включително и от страна на хижите. Има инициативи за компостни тоалетни на някои хижи в България, което според мен трябва да е масова практика, не единични случаи. И да е ясно, че това трябва да се ползва и по този начин. Като дори включително в националните паркове има неуредено достатъчно законодателството по темата с тоалетните. Така че всеки един от всяка една страна трябва малко да поработи и да има единно решение. Къде е истината обаче? Дали хората сме безотговорни или не сме научени? Мисля, че някъде по средата, все пак. Ето, да вземем, например, тази пластмаса, която е биоразградима. Реално, ако си изхвърлим биоразградимото пластмасово шише, това добре ли е за природата? Биопластмасите са
е за мен една малко псевдоалтернатива на конвенционалната пластмаса, защото много голяма част от тях всъщност наистина произведени са не от петрол, но те не могат да се разградят просто като ги оставим в, на земята. Имат нужда от специални технологии, от конкретна температура, на която да се разграждат. Така че това, че някой ще ги изхвърли в тревата, нищо няма, няма да се разградят. Но има нещо подвеждащо в названието им. Човек наистина може да се заблуди, че няма проблем да ги изхвърли. Това ми е мисълта, че може би част от хората действително не знаят, а не го правят нарочно, не го правят, защото не ги интересува природата. Вие на какви боклуци се натъквате най-често? Какво изхвърлят хората с лека ръка? Случва ни се да почти да успеем да съберем цяла баня, всички принадлежности за една баня край планината. Той като тест за характера. Кажи ми какво изхвърляш, за да ти кажа какъв си. Или социология на вещите. Какво означава баня? Мивка и туалетна? Бойлер, казанче. На едно място ли са изхвърляни или са разхвърляни в деретата? Най-вече в деретата по реката просто ги събираме в един момент. Сутрин започваме почистванията с загрявка, защото наистина е един тежък труд. Видяхте и от видеото, ваденето на гуми от дерета си изисква физическа сила. Много често сред където има писти и лифтове, през лятото, когато почистваме, намираме изключително много пластмасови шишенца, тези псевдокартонени чашки, които всъщност също са пластмасови. Да, и хората са да ги дадем... хвърли в снега и смятат, че те изчезват. Да, всъщност... не ги виждат, т.е. изчезват. Както слагаме го под камък, не го виждаме, него го няма, което не е вярно. Но нека им дадем конкретни насоки. Опасни е за природата ли са еднократните пластмасови прибори? Ползват се масово, знаем това. Много са опасни. Със сигурност те остават там, разпадат се на микропластмаса, замърсяват също и водата. Тоест, по-добре, ако сме туристи в планината, да си носим метални прибори, които или пък да си върнем пластмасовите вкъщи. Тъй като металните тежат повече. Нека сме честни, не е все едно какво човек слага на гръб в раницата. Всичко тежи. Вече технологиите и екипировката, която е на пазара, е толкова развита и всеки може да си поръча каквото поиска. Има изключително лекотени всякакви посуди за многократна употреба. Най-вече и метални, които нали, най-добрия вариант в планината. В нашия клуб мисля, че няма човек, който да няма канче. И когато отиде в хижата, дали ще си поръча кафе, чай или ракия, при всички случаи се си ползва своето канче и няма еднократни. А какви са тези туристически чершафи? Ако напълним раницата си с чершафи, представете ли си, реално няма да има къде да сложим нищо друго. Говоря за хора, които наистина обичат да ходят. Ходят от хижа на хижа. Не се качват с колата до хижата, а действително носят всичко на гръб. Какви са тези туристически чершафи, толкова разпространени някъде на запад и толкова непознати сякаш в България? Да, все още и малко хора ползват в България. Това са чершафи, които са във формата на спален чувал, но са изключително лекотените. Моя, примерно, мисля, че 180 грама и заемат малко пространство. А каква е идеята да ги носим? Идеята е отново се връщаме към водата, всъщност в планината, за да не се замърсява с препарати, които ползват хижарите за пране на чершаф и просто всеки си носи собствен чершаф. Също така, ние сме си говорили много пъти с хижарите, които най-вече пък е трудно достъпна хижата и трябва да перат горе в планината. Перат понякога с студена вода, изключително трудни условия, сушенето, няколко последователни мрачни дни. Идват и група от 50 човека и ти още нямаш сухи чершафи. А всичко препаратите е... също така? Едва ли перат с биоразградими специални препарати? Вероятно, много, много рядко. Да, с масовите препарати. Всичко отива във водата. Абсолютно. Добре, мислите ли, Люба, че българският турист, ако може така да обобщим, е малко мързелив, т.е. че търси, качвайки се горе в планината, търси удобството, лукса, не иска да се лиши от някои неща, които има в града. Българският турист, за съжаление, много често е доста мързелив. Някак си, може би е свикнал, че буклука наоколо зад храста е нещо, което така или иначе не може да го няма. И това е, може би, една от причините да го оставя и той самия.
Но същевременно пък, както и Данита каза, има много неща, които вече са част от лайфстайла, които някой може да си вземе. Но семейство може да вземе канчета от алпака или приборите, които са за хранене. Те могат да се измият в чешмата на хижата или като се върнат в къщи. И това на практика изключително много ще промени количеството буклук, на което на тях ще им се наложи да оставят. Но това е промяна на мисленето. Последен въпрос към Данита. Имаме ли шанс скоро това мислене на българина да се промени? Усещате ли вече промяната? Мисля, че да, но все пак зависи от хижарите. Това, че си говорим за мързеливите туристи, всъщност и човека търси комфорта на хотела в високата планина, защото и от страна на много хора, които стопанисват хижите, те не показват, че това е подслон, а не е хотел. И мисля, че това е много важно всеки един от нас да го осъзнае, че там ние сме равни, ние трябва да си помагаме помежду си, трябва да мислим и за това, че сме в дивата природа и да не искаме комфорта на града. А идеята е да бъдем по-близо до природа. Абсолютно. Благодаря, Данита. Възможно ли е да пазарувате в магазин, без да използвате капка пластмаса за опаковката, а прибирайки се вкъщи да изядете турбичката? Звучи като добра измислица от бъдещето и е точно такава. Все още подобни турбички не са измислени, но има място, където след като си изпиеш кафето, спокойно можеш да си изядеш чашката. Това е магазин, в който пластмасата никак не е добре дошла. А ако все пак си носите такова пликче, пластмасово, можете да си го напълните и да си го върнете вкъщи. За милиардите изхвърлени турбички в природата поговорихме с актрисата екоактивист Лили Гелева и с Вероника Костадинова, създателка на първия магазин за стоки без опаковка. Ние трябва да осъзнаваме, че с пазаруването ние всеки ден гласуваме за света, в който искаме да живеем. Ние имаме голяма сила като потребители и трябва да използваме. Освен, разбира се, да гласуваме за политици, които имат така стратегия за опазване на природата, ние можем да гласуваме ежедневно с действията си, купувайки неща от местни и малки бизнеси, неща произведени в България. Слава Богу, все повече магазини има, в които можем да отидем и да си налеем, сипем нещо в наша опаковка, която си носим, в турбичка и така нататък. Когато, разбира се, нямаме такъв магазин наблизо, можем да отидем в кварталния подзеленчук, например, или в такива малки магазинчета, а не в големите вериги, където е неизбежно да има повече опаковки. Концепцията е да имаме изцяло български продукти, защото по този начин се спестяват въглеродни емисии за продукти, доставени от другия край на света. Съответно, единственото изключение, което сме направили, е с кафето, защото кафе не вире в България, но пък то е българска марка, прясно изпечено в България. Така че смятаме, че изключението, което сме допуснали, може да се приеме. Имаме съответно многократни опаковки, в които човек може да се сложи кафена зърна насипно и да си я ползва вкъщи, като тя ще съхранява вкуса и аромата на кафето. Когато решихме да правим магазин с нулев отпадък за хранителни стоки, голяма част от нашите познати бяха скептични. Казаха, че едва ли ще има такова търсене в България на подобни продукти, но ние установяваме точно обратното. Забелязваме, че все повече млади и не само млади хора се интересуват от това какво оставят след себе си и наистина държат да не замърсяват околната среда. В общия случай хората не са подготвени, не си носят опаковки. Алтернативите на опаковки, които имаме в магазина, са няколко. Имаме буркани, в които може да се сложи всичко насипно, което виждате и зад мен. Имаме шета, в които може да се сипе шарлан, който е в пъти по-полезен от слънчогледовото олио. И от друга страна е направен от слънчоглед, а не от зехтин. И си е типично български продукт. Освен това, имаме вълсъчни кърпи, в които може да се сложи сирене и кашкавал. Те са алтернатива на стреч фолиото, като съответно няма пластмаса в тях. Другото интересно е, че имаме вафлени чашки за кафето, което приготвяме на място. Там съответно директно се изяжда след като се изпие кафето и няма никакъв отпадък.
Опаковките са нещо, което стои точно 2 секунди вкъщи и след това се изхвърля. Но изхвърляйки се, то не отива някъде в нищото, не изчезва. А по някакъв начин трябва да си представим, че все едно ние изяждаме тази турбичка. В смисъл, ужасно е, но наистина това, което изхвърляме, отива във водата, в почвата, във въздуха и се връща при нас. Това е много важно ние да го разберем. То ние не спасяваме сините китове, а спасяваме себе си. Това е много егоистично всъщност, защото и пандемията сега ни доказа колко сме уязвими. И учените казват, че твърде малко време остава за така сериозните катаклизми, които предстоят на планетата, но първите, които ще пострадат много, сме ние. Сега покрай пандемията се използват много неща за еднократна употреба, от маски през така стремежа ни да сме изключително стерилно, да е всичко, до което се докосваме, включително и се поръчва много храна. Повечето от нея идва в пластмасови опаковки, които отново използваме за 2 секунди и изхвърляме. И е добре да предпочитаме, има такива малки бизнеси, които се опитват да присъстват устойчиво и използват природосъобразни опаковки. Има такива. Или да си готвим вкъщи, което е така най-простото нещо. Но от друга страна си мисля, че колкото и в момента да сме притеснени от тези неща, има една възможност в тази криза, която е в момента. И хората по някакъв начин са много с отворени сетива за това да постъпят правилно, да взимат решения, които са добри за здравето им. И въобще мисля, че в момента можем да... Може би имаме шанса да преобърнем нещата. Прекрасно! Но това е само едно малко магазинче. Не, че го подценявам. Понякога идеята може да тръгне от едно малко магазинче, но защо големите търговски вериги не спрат да предлагат пластмасови турбички? Това е въпрос, ако може повече големите търговски вериги да възприемат този подход. Защото ако погледнем, всеки е забелязал, че все повече хора идват с турбичка от вкъщи в магазина, което е крачка напред. Ако продължиме да взимаме и зеленчуците, и плодовете без опаковка, а просто в турбите, които носим. Това също ще намали употребата на пластмаса. И остават пакетираните стоки, които всъщност в момента са основния източник, от който магазините генерират пластмаса и буклук. Може би и те ще бъдат измислени как да бъдат и с тях нещата. Въпросът е да започнем от някъде. Да. И се оказва, че тези турбички на нашите баби и дядовци, смешните, мрежестите, изобщо не са толкова нелепи. Биха свършили чудесна работа. Те вече имат нов живот. Аз също имам такава турбичка в чантата ми, в момента, всъщност почти постоянно в мене. Сега бих искала да ви представя и новия гост в нашето студио, Владимир Василев, съосновател на инициативата Осинови кошер, от когото ще разберем дали трябва да се притесняваме за намаляването на пчелите, имайки предвид твърдението на Айнщайн, ако изчезнат пчелите, човечеството ще просъществува само 4 години преди то да изчезне. Добре дошли! Трябва ли да започнем да се притесняваме? И какво на практика би станало, ако изчезнат пчелите? Първото нещо, което ще стане, е, че ще останем без храна. Защо? Ние не ядем само мед. Точно така. Трябва да ядем повече мед, но това е друга тема. Всъщност, една от трета от храната, която ние ядем всеки дневно, е директен продукт на опрашването на пчелите. Всъщност, ние не трябва да разглеждаме пчелите само като производители на пчелни продукти, а като опрашители. Това е най-важната функция за нас, хората, която те извършват. Не трябва да забравяме и, че те опрашват много от културите, които в последствие са вторична или първична храна за нашите стопански животни. Тоест, първото средство би било, че ние ще останем с много ограничена диета, което в последствие ще доведе и до това, че най-вероятно ще трябва да изчезнем и ние. 4 години, не повече, е казал Айнщайн. Добре, вярно ли е, че в световен мащаб пчелите намаляват? В световен мащаб навсякъде реално те намаляват. А в развития западния свят този темп е по-силен. Защо? Защо намаляват пчелите? Има няколко основни причини, една от които е свързана с земеделието. Първо, практикуването на монокултурното земеделие прави диетата на пчелите много ограничена, защото ако в радиус от 3 км има една единствена култура, която е засадена, тя примерно цъфти 2 седмици. А в тези 2 седмици пчелите биха имали храна, от която да черпят енергия и съответно създават... Защо това не се съобразява?
защото пчеларството най-често е доста по-малък отрасъл от земеделието спрямо животновътството или растениевътството. И на пръв поглед явно не е чак толкова важен, на пръв за да се съобразяват, да, с него. Друга причина? Другата причина е свързана с така пръскането с така наречените пестициди или различни препарати, които избиват както вредните, но така и полезните насекоми в района около дадена земеделска култура. За жалост, пчелите са насекоми и те измират, когато се пръска за някой друг вредител. И по този начин директно биват убивани цели колони от пчели. Имайте предвид, че в един кошер има 60 000 пчели. Ако един пчелар, който е в засегнат регион, има 100 кошера, може сами да направят сметката колко пчели ще загинат от едно единствено пръскане. Освен че намаляват пчелите, намаляват и пчеларите. Кое е първото? Пчелите или пчеларите? Тоест, къде е проблема? Ние обичаме да наричаме пчеларите пазителите на природата. Защото пчелите, които ние ползваме, като ние имаме полза от тях, са тези, които те отглеждат. Тези, които опрашват културите около нас. И за жалост, пчеларите изчезват с много висок темп. В България една трета от пчеларите, по прогноз на Европейската комисия, ще се откажат до 2022 година. И ако ние не опазим пчеларите, тези 100 кошера с тези по 60 000 пчели вътре, те за една нощ могат да изчезнат, ако един пчелар не успее икономически да се справи с обстановката и се откаже от тези 100 кошера и от отглеждането им. Тоест, говорим за средните производители, не тези, които правят мед за лична употреба и не едрите производители. А как да опазим тези средни производители пчелари? Какво биха могли да направим за тях? Какво ни им достига? Средства ли ни им достигат в момента? Не им достигат средства, което е средство от това, че понеже те не са големи индустриални производители, нямат достатъчно разработен пазар. Цената на меда в България е изключително ниска на едро, на изкупни цени, което прави невъзможно тяхното оцеляване чисто финансово. Това, което всеки един човек може да направи, е много просто и много вкусно. И това е да яде мед. Това е да си купува мед от тези производители. И нашата инициатива има точно тази цел. Да свърже производителите, тези средни производители на пчелни продукти, които отглеждат 100-200 кошера и имат реален ефект и върху околната среда с опрашването, което техните пчели правят. Купувайки си мед от тях на справедлива цена, те ги подкрепят, което ще им позволи да се грижат за своите пчели и биоразнообразието около нас да бъде запазено. Колко е нормално да струва един буркан, един килограмов буркан мед от български производител? Без да се ангажирам с точна цифра, приблизително. Поне два пъти колкото струва в момента. Тоест, ако струва 10 лева, да струва 20, така ли? Да. Добре. И накрая, какво означава да осиновиш кошер? Бихме ли могли по този начин да помогнем? Абсолютно. Това е начинът, по който ние вярваме, че най-добре може да бъдат подпомогнати тези пчелари. Да осиновиш кошер означава да поемеш едногодишен ангажимент, че ще подкрепяш даден пчелар, като всеки месец закупуваш определено количество мед от него. Това количество е определено в различни планове и ти го доставяме лично на теб до вратата, което прави лесно и удобно за потребителите и дава сигурност на пчеларите. Защото ако той знае колко количество мед ще може да продаде за една година, той може да планира колко нови кошера да създаде или колко инвестиции да направи. И накрая, Люба, какво обобщение, какъв извод да си направим от днешния разговор? Има шанс, има много хубави, красиви и вкусни алтернативи, има адски много вдъхновяващи алтернативи и може би постоянство. Огнян, който прави ежеседмично почистване около Златни пясъци. Пламен. Пламен, да. Добре. Огнян пламен, направи, да, хубавата къща. Който го прави това, фактически много хора биха се отказали и биха казали: окей, да, аз изчистих и след два дни пак е кочина. И за това означава, че всъщност не трябва да се отказваме, всъщност трябва да продължаваме да правиме промяната. И в примера с осинови кошер, Владимир много хубаво показа как всъщност един дългосрочен ангажимент в рамките на година позволява на един малък производител да развие бизнеса си и да планира инвестициите си. Може би казано накратко, да мислим.
Да мислим, и да правим, да не се отказваме. И оттам нататък да съобразяваме своите действия с това, което сме измислили. Благодаря ви много, че бяхте наши гости. Днешното предаване завърши. Дано вместо да сме ви подразнили, сме ви провокирали да се замислите. Никой не пропагандира идеята да се върнем да живеем в пещери, но всички ние можем да станем по-съзнателни. Например, защо не проверим колко литра вода са изхабени при създаването на новия ни чифт дънки? Ще се потресете от отговора. За сега планетата Земя е всичко, което имаме. Не можем да я сменим като стар порутен апартамент. Оставаме в това жилище и само от нас зависи колко добре ще живеем в него. Нека бъдем заедно и следващия петък след обед. Хубав ден! Mm-hmm.